15 души, 13 мъже и 2 жени загинаха след експлозии във фабрика за боеприпаси край село Горни Лом, Видинско. Сред загиналите са и 3 души от ръководството. 2 от жертвите са съпруг и съпруга, които имат 5-годишно дете. Взривът е бил изключително силен. 2 от сградите ги няма. Образувал се е кратер. Гората е сериозно засегната, както и околните сгради. Отломки от 150-200 кг са се разхвърчали на стотици метри от цеха. Заради трагедията, утре, 3 октомври, е обявен за ден на национален траур.